Здравейте, Майнкрафтери! Днес ще представям ревю на най-новия снапшот, който е 12W37A. И в най-новия снапшот има няколко промени. Едни от тях са... Сега ще видите част от тях. Както виждате, има няколко доста светове с различни характеристики. Сега ще може да видите как могат да направят всеки един от тях. Те са всъщност супер флат, но вече супер флат. Това е плоския свят, има различни настройки. Може да бъдат различни нива, слоеве и да ги редактирате. Както виждате, това е обикновения свят и обикновения свят. Първи му слой е с купче трева, средния с пясък и най-долния с бедрок. Може да видите някой друг свят, например като Overworld, който има отгоре. То Overworld е почти същия като обикновения свят, само че дето е плосък. Вместо да ви обяснявам и да показвам скучни неща, направо ще ви покажа всеки един от световете. Пясъчния свят. Има много пясък и най-отдолу, по-надолу е Sandstone, както може да видите, и Bedrock. Bottomless Pit. Това е бъгнатия свят, който е бъгнат. Да, няма как друго да ви обясня, защото би трябвало нещо ето такова да се образува. Сега ще ви покажа набързо. Опс. Ами, светът трябва да е нещо е така. Като пирамида, обърната надолу. Е така. И е така би трябвало да се генерира. Това е супер яко според мен. Но не знам защо не е оправено. Вероятно в следващия снапшот ще е оправено. Друго, което не видяхме е Snow Kingdom. Това е като обикновен плосък свят, само че дето отгоре има малко сняг. Следващия Overworld, както казах, този обикновения свят. Ето обикновене. Има 50 и няколко купчета камък и мисля, че около 5 купчета пясък общо. И надолу, разбира се, Bedrock. Водният свят. Той е доста гаден. Надявам се. Ето. Водният свят е пълен с вода. Това е перфектно за някакъв подводен венчър мап или карта. Най-отдолу има малко пясък и Bedrock, разбира се. И най-долния е тунел. Този за тунелите. Ами защо нарича така, той е почти като Overworld, само че мисля, че има доста повече камък. Мога да правите различни тунели и адвенчър мапове, това е супер яко. Нещо, което е също като създадете някой свят и, например, искате да няма дадено ниво, даден слой. Например, не искам да има Bedrock, натискам Remove Layer, след като съм го маркирал и готово, маха се. Другите две бутони ще стават Layer и Edit Layer са все още в Work in Progress, демек няма ги още. В следващия снапшот вероятно ще ги видим и ще мога да си правим сами супер плоски светове, което ще е супер яко. Разбира се, повката ми не мисли така. Сега да покажем обновенията в игра. И първото обновение, което ще ви покажа, е за центрираните глави. Най-после главите са центрирани в рамките на картините, което е супер яко. Тъй като вече е нощ, сега ще ви покажа и другото обновение, което е според мен супер яко и може би ще ни... Да, peaceful. Така, ако зомби прецени, че може да скочи без да се убие, ще пробва да скочи до нас. Ето както виждате, пробват да скачат и да ме фанат. Така, на хард правите зомбитата по-смели и кара да скачат с цел да се доберат до вас. Могат да минават и през лава, само за да се доберат до вас. Това е супер яко според мен. Ще остана на хард, за да видите промяната с прасето и с някои текстури на храната. На храната повечето текстури са махнати очертанията, което ги прави малко странни, ето както можете да видите сами, но изглеждат по-як според мен. Надявам се и на вас така. Друго също обновение е различните текстури на
на различни... на кожените неща. Както виждате, кожените неща имат кафяви части, които не могат да се боядисат и се стават така, въпреки че са някоя част изглеждат тъпи, според мен са яки и доста... Тя знам, доста ме радват. Следващото е ето прасе. Прасе ела тук. Както виждате, вече прасето, само да се направя на Game Mode 0. Прасето може да бъде яздено и колкото повече натискате десен бутон, толкова по-бързо става. Може да изкачва блокчета, което е супер яко, вече са го направили. И колкото повече пъмпате десен бутон, толкова по-бързо става и не е контролируемо. С времето тази бръчка ще се изчерпа с картофа и ще ми стане само въйцата. Може би ще опитам да... Да, ето яде още. Не е нужно да използвате стрелките, аз в момента използвам само мишката си. Ръцете са ми високо горе. Опитвам се да накарам моркова да изчезне, да видите, че само въйцата ми остава и прасето си прави какво си иска. Бързо прасе, бързо. Давай прасе, давай, обиколки. Това прасе може да спадне някакви кеца. Както и да няма ви показвам, вероятно ще знаете, че това ще падне. Друго обновение, може би последното задание, което ще ви покажа, е боса новия. Вижте какво прави след като се регенерира. След като се регенерира, ще направи една огромна експлозия и ще заяви това нещо тук. Ето може да видите. Ето както виждате направи супер огромна и лагава експлозия. И ако има нещо наоколо ще почне да го бие. Независимо какво е. Независимо какво е. Разбира се, още е бъгаво, но... Още се бъгва и някои неща, но вероятно ще се оправят. Да видя дали всичко съм оправил. Има някои бъг фиксове. Това е за предпочитане. Това явно има доста неща нови, но... Доста бъг фиксове нови, но не знаем за тях. Още едно нещо, което остана. Тук само имах малко проблем. Говорих ви, че има нова команда. Това е последното, което нещо трябва да кажа. Новата команда е супер яка и най-после добавиха. Командата се казва Clear. Изчиства всички итеми, които имате във вас. Във вас. Не на вас, а във вас. Което е супер удобно, не е постоянно да е така да правите. Сега ще ви покажа. Е така да правите. Това е гадно и отекчително и супер бавно. Надявам се ревюто на Snapshot да ви хареса. Пишете коментар, харесайте, абонирайте се и до скоро.